Трето съборно послание на светия апостол Йоанна Богослова. Глава първа. Аз, старецът, до възлюбения Гая, когато истински обичам. Възлюбени, молитствам да бъдеш здрав и да преуспяваш във всичко, както преуспява душата ти. Много се зарадвах, когато дойдоха братя и свидетелстваха за твоята верност, как ти ходиш в истината. За мене няма по-голяма радост от тая, да чувам, че моите чеда ходят в истината. Възлюбени, ти постъпваш верно във всичко, що върши за братята и за странниците, които засвидетелстваха пред църквата твоята любов. Добре ще сториш, ако ги отпратиш достойно за Бога, защото за Неговото име тръгнаха, без да вземат нещо от езичниците. Длъжни сме прочие да приемаме такива, за да ставаме помощници на истината. Писах до църквата, ала Диотрев, който обича да първенствува между тях, не ни приема. Затова, ако дойда, ще му напомня за делата, които върши, като ни хули с лоши думи и като не се задоволява с това и сам не приема братята, пък и на желаящите да ги приемат, забранява и ги пъди от църквата. Възлюбени, не подържавай на злото, на доброто. Който прави добро, от Бога е, а който прави зло, не е видял Бога. За Димитрия биде засвидетелствано от всички и от самата истина, свидетелстваме също и ние. И вие знаете, че нашето свидетелство е истинско. Много имах да пиша, ала не искам да ти пиша с мастилови перо, а се надявам скоро да те видя и да поговорим уста с уста. Мир на тебе, поздравявате приятелите, поздрави приятелите поименно, амин.